Това видео има почти 38 000 гледания. Качено е в чисто нов канал с 0 абоната и 0 видеа преди него. За 9 дни след публикуването му, видеото е направило над 37 900 гледания, 5900 часа watch time и 440 нови абоната. Както може да видите, всичко това е органично, без да се ползва каквато и да било платена популяризация. Във видеото не се показва човек и не сме използвали камери и микрофони. Всичко е създадено с глас с изкуствен интелект, добър скрипт, визуализации и най-вече работеща система. Направих това видео докато записвах курса, за да покажа, че системата работи не само на теория. Със същата тази система през последните 2 години направихме стотици видеа и генерирахме над 50 милиона гледания в YouTube. Говоря за видеа с дължина между 10 и 20 минути, а не за шортс. И ти можеш да се научиш да правиш такива видеа. Курсът е 23 урока, изцяло на български, от 0 до качено видео, с платени и безплатни инструменти. Линкът е някъде тук.